Добър вечер. Отиваме на нощното каране. Возя, както виждате, за да може после мен да ме возя да направя някакви кадри по време на обиколката. Сега ще видим колко хора ще изварда да не въртат гуми. Мисля, че като им кажа, че ще въртат на гребната база, ще се успокоят и ще устискат, да носам прав. Yeah.
използвам по вредосител. Няма много кадри от самото стънцитрицион, защото първо няма добра позиция, второ техниката на снимане през нощта не е никак добра. Това е всичко от нас. До нови видео, ако ви е харесало, до нови срещи.